Този красив черноморски имот с акт 16 се продава директно от собственик, без ДДС или комисионни, напълно обзаведен и оборудван двустаен, с 2 тераси с уникални гледки към море и басейн. Намира се в луксозния затворен комплекс Флорес Гарден в Черноморец, който се обитава целогодишно. Комплексът разполага с плувен басейн, кафене, целогодишно работещ спа и фитнес център, фризьорски салон, паркинг, прекрасни градини и пътеки за разходка, с достъп до покривна панорамна тераса с гледки към залива. Намира се на метри от плажа, екокъмпинг Черноморец, залива градина, град Черноморец и множество ресторанти и заведения. Екологично чист район, заобиколен от природа, тишина и спокойствие, с развита гастрономическа и уелнес култура. Заповядайте да ви го покажем.